Премиерът Николай Денков пристигна на посещение в Украина. Това е втората визита на български министър-председател от началото на руската инвазия в Украина. Специалният ни пратеник Яна Николова ще ни разкаже сега повече. Яна, здравей! Добро утро от Киев. В украинската столица пристигна премиерът Николай Денков точно в 8 часа тази сутрин. Той беше придружен от делегация, в която бяха част няколко български министри. Министърът на правосъдието Атанас Славов, министърът на енергетиката Румен Радев и министърът на околната среда и водите Юлиан Попов, както и редица заместник министри. От мерки за сигурност не се споменава с кого точно ще се срещне Николай Денков и какви ще бъдат разговорите. Едно е сигурно, моментът, в който той пристига тук, наистина е ключов за страната. Премиера дойде с железопътен транспорт, защото, както знаете, въздушното пространство над Украина е затворено от началото на пълномащабната военна инвазия на Москва в Украина. Нека ви кажа малко за мястото, на което се намираме с оператора Мартин Ангелов. Това е Михайловският площад, едно от емблематичните места в Киев, който от началото на войната се превърна в своеобразен музей на украинската, която трябва да вдъхнови украинците за това, което правят техните бойци на бойното поле. Това е пленена руска техника и доста унищожена, която е тук. Виждате знаменца с послания от хора, които посещават това място. И призив, естествено, за бойците да победят и да бъдат силни в това, което им предстои. Всъщност на тях в момента никак не им е леко. Украинските власти казват и призовават многократно всички западни партньори да ускорят процеса на предоставяне на помощ на Украина, който в момента е доста колеблив, както от Европа, така и от Съединените щати, защото казват те, това е много важно за тяхната победа на бойното поле, за доброто им представяне. Знаете, че съвсем наскоро руснаците завоюваха Авдеевка, този град, който е тяхна сериозна победа за първи път от много месеци насам. И това се случи точно в навечерието на втората годишнина от началото на войната. Ще ви покажа тук паметника на Кирил и Методий. Можете да видите княгиня Олга, която в момента е с бронежилетка. С две думи можем да кажем наистина ключов момент за посещението на Николай Денков в Киев, за да разберем какви важни разговори ще се водят тук, с кого точно от държавните мъже ще се среща той и какъв ще бъде резултатът от тези разговори. Вчера президентът Зеленски така в рядък пристъп на откровение за броя на жертвите каза, че техния брой, броя на загиналите войници от началото на войната от украинска страна е 31 000. Може би той направи това, за да може да до някъде да разсее информацията, която идва пък от Москва, че този брой е в пъти по-висок. Както и да е, със сигурност е много важна в момента помощта на Запада, със сигурност е много важна категоричността на западната подкрепа, защото не веднъж ние сме чували западните лидери да казват, че ще подкрепят Украина до тогава, до когато трябва. Така ли е наистина и каква пък ще бъде подкрепата от наша страна? Дали премиерът Денков ще направи и някой, ще поеме някои ангажименти към украинските държавни мъже? Ще ви разказваме за това в следващите ни включвания, както по Нова, така и по Нова Нюс, разбира се, във всичките наши сайтове. Благодарим ти, Яна, за тази информация. Нашия специален пратеник Яна Николова в Киев по повод визитата на премиера Денков в Украина. Следим всяка една нова информация по отношение на различните срещи, които ще има премиера Денков в Украина, в новините и на сайта ни.